Картите за игра на Renegade. Мария, дай да изиграем ли карти? Добре, вие че ще си го запазя. Шахматиста, ужас, булдогани. Не кести! Изчезвай. Противен тип. Разтегнах се. Къде е Кора и Сова шаманите? Хрумна ми нещо. Стойте тук, момчета. Сайто, Сянката ще разбера. Кой ще те разбира? Джакс, Джулиано... най-хубавата карта. Къде е ония малумник? Този идиот. Джордж Вайс. Заставай тук. Сега шаманите. Хоп. 1, 2, 3! Какво се случва? Какво се... Съдята е... Как ги прецаках? Мария, как ги прецаках? Шахматиста спечеля. Мисля да си довърша играта. Да! Шаманите. Добре дошли. Шампионите. Да, все едно. Нещо да ви предложа за хапване, бисквитка. Южноамерикански плъх. На лунна скара. Имам само бисквитки. Може да и това да ми го върнеш, благодаря. Приле. И то противен. Като стана дума за връщане, имате да ми връщате отборните титли. Къде са титлите? Коланите. Осветяват се. За да ми ги върнете светли, предполагам. Не! Как така не? Наиграхте се, бихте пионерите, за което много ви благодаря. Да, накрая не сте ги били достатъчно, защото оният малумен шахматист спечели, но искам си обратно титлите. Те са мои! Аз ги платих! Хекторе! Шаманите отиват на морето с титлите! Сова море! Ама кога ще... Къде са? Къде? Чакайте, не! Чакайте, трябва да ми кажете къде са титлите. Мен трябва да си... Не, няма да си тръгнете от тука без титлите. Без да ми ги дадете. Сова! Мария, те нападнаха властта. Уреди се най-после 15 минути, Слава. Влез! Хекторе! Вие чест. Как Здравей. си? Много добре. И как си? Добре, радвам се да те видя. Ник, радвам се да те видя. Да. Така, добре дошъл. Виж, ще те карам по същество, защото знам, че си заед и графикът ти е много пълен. Мислех си за нещо. За един отборен матч. Ти си звезда. Отборен матч. Мисля, че ще допадне много. За баш на плажа. Смятам, че много ще ти хареса срещу шаманите. И срещу шаманите. Срещу шаманите? Да. За да ми върнете обратно отборните титли, които те ми откраднаха самите колани. Те не са истинските шампиони, но ми откраднаха физическите колани. Те даже не са мои, те са наши. Трябва да ми върнете отборните титли, те са ги взели, откраднали са ги. Те са на Renegade. Те са на нашата общност. На нашата глутница. Окей, но с кой бих бил партньор? И кой ще ми е партньор? Добре, нека ти презентирам матч. Кора и Сова срещу VHS и Никести. Срещу Никести и VHS. Съгласен ли си? Ники е стили, каза? Кой? VHS. Айде ще се получи. Вие толкова си приличате. Ние си приличаме.
Със сигурност сме си приличаме. Ники Ести. Виж, Ники Ести. VHS. Помниш какво стана на финала, нали? Виж, Ники Ести, който прекарах през маса на Ресъл Краун този уикенд. Мисля, че той те прекара, т.е. между нас, да си не те ли прекара той през нас? Не. Според мен си го гледал в лош ъгъл. Аз прекарах Ники Ести през маса, правейки му блокбъстър. Да. И че отнесе една маса от мен. Той те прекара през масата с блокбъстър. Да, абсолютно си прав. Май бъркаш блокбъстър с брейнбъстър. Нека оставим назад кой кого прекарал през маса, кой кого предал, кой... VHS! И това VHS! VHS предаде Ники Ести! VHS работи с Джулиано Кари! Кой кого напръскал... Имаше петънце на въжето, трябваше да го махне. Хектор, какво правиш, че забързах с ръка в едно петно на въжето, не може да се излагаме пред хората. Това са абсолютно ненужни работи. Затова ето ти и човека, който ти прекара през маса... Няма значение, правейки му блокбъстър. Няма значение. Да, ти и той срещу шаманите. Аз съм сигурен, че ти този отбор сам може да го носиш. Но да кажем, че понеже шаманите са като за 4-ма, ти си за 3-ма, силен гол. Не ти ли е топло с този дъждобран? Сухо ми е и така си се харесвам. Какво ще кажеш за този матч? Трябва да спасите отборните титли на Ренегейт. Не мога да ги оставите в ръцете на... Те са животни, Ник. Аз харесвам животните, за разлика от някои хора. Те са животномразци. Казаха ми, че ядат, беше някакъв мексикански плъх на дневна светлина или нещо такова. Те совите харесват плъхове, принципно, да. Нещо обаче ми липсва тук. Аз какво печеля от това? Защо да искам аз да съм в отбор с VHS, след като той ме предаде многократно? Добре, нека не бъдем злопаметни. Нека не бъдем злопаметни. Кой кого предал, кой кого прецакал, кой кого нападнал в гръб, кой се хванал с Джулиано Кари. Ще имаш първа писта и веднага ще те включа в двата турнира за световната титла и за отборната титла. Ще си първият човек, който букна там. И ако вие чести кажете, че съм му казал, че той ще е първият човек, който ще букна там, не е вярно, ти ще си първият човек. Но не му го казвай. Това вече ми звучи малко по-добре. Добре. Правилно. Идиот. Тъпанар. Какво каза? Тръгвай, ще закъснееш за концерт. Марви, точно човека, който се надявах да видя. Да, Слушай ме, Хектор, не виж, че съм взет в принцип, но давай, айде. Няма да ти отнема много време. Имам специална задача за теб и Джакс. Той я започна. Ще се видим на Дърти градина 19 юли. Искам да довършите заедно. Искам Okay. да се погрижите много добре за пионерите. Искам да не ги видя повече.
И ние го искаме, Хекторе, тъй като ето на толкова се разминахме от победата. Опит за суплекс! Като цяло и короната. Каква ти идеята? Слушам. Баш на плажа, Джак се отървава от шахматиста, ти се отърваваш от Джордж Вайс. И аз повече не искам да ги виждам в Ренегейт. Позволявам си. Харесва ми идеята, само че малко си ни ги разбъркал. С удоволствие бих смачкал смешната палачовска кратунка на шахматиста. Направете го както искате, само се отървете. Погрижете се да не ги видя повече. Окей. Благодаря. Правим го. Още едно нещо преди да те оставя. Казвай, Ая. Господин Джулиано Кари не ми дига на обажданията. Окей. Ти говорил ли си с него? Това, за да комуникирам с него, не мисля, че те бърка. Добре, а знаеш къде да го намеря, да го потърся? Дори да знам, Хекторе, дали трябва да ти казвам? Защото ние имаме с него много специални бизнес отношения и с теб, с вас, с целия холдинг. Ти можеш да имаш, но не фигурираш в бизнес взаимоотношенията на холдинга. Тъй, че поне не можеш да знаеш всичко. Ама... Добре, ще се Приключваме оправя. ли? Да, вие се занимайте с пионерите, с Джакс. Аз ще се оправя с този. Добре, разбрахме се. Да.